Добър ден, добър ден и добре дошли в поредния чекпоинт сегмент. Аз съм Дон Брутар, неделя е и днес си говорим по една много, много болна тема за много от вас. А вие къде държите вашия компютър? Защото в днешното видео ще се опитам да ви убедя защо трябва да махнете тази машина от земята и да я сложите на бюрото. Това е темата ни днес. Защо компютърът да не стои на земята? Почваме, разбира се, от миналото. По време на соца, не е по време на соца, каква е приликата между сега и соца, че сега се чака за карти, тогава се е чакало за жигулите. Сега, но в миналото компютъра не е бил емоционален продукт. В 90-те години, началото на 2000-та година, компютъра не е бил емоционален продукт. Това е била една кутия, която е трябвало там някъде да стои долу, защото кутията е била едно бяла, която е става малко по-късно жълта, била и сало затворена вътре и нямало нищо, което да ни привлича поглед. Мебелните фирми са правили така бюрата, а и продължават да го правят, виждате сега, че компютъра и да искате да го сложите горе, нямате шанс, защото бюрото ви е направено така, клавиатурата ви е вадите с тарелка, се едно вадите прясна баница отгоре, още пареща, което е самоубийствено и реално сте нямали избор. Идеята е била компютъра да не пречи. Той да е това нещо там, пък вие тук да си цъкате. Обаче времената се смениха, дами и господа. Живеем в ерата на RGB. Живеем в ерата, в която всеки може да си индивидуализира сам компютъра и да го направи както на него му е кеф. Именно заради това ще ви кажа няколко причини, заради които трябва да си махнете компютъра отдолу, не да го подритвате, смак ще обясня и за това, и да го качите тук, като трофей. Като нещо, с което вие се гордеете. Първата причина, най-сериозна е, дами и господа, 4 букви е завършвана АХ и е прах. Но не праха за пране, не Леля Мария, не тайтили, каквото е, ами прах. Навсякъде около нас има прах. Ако някой ви каже, че от тях няма прах, бийте им от ваша мара. Това не е възможно. Отваряш прозорец, влизаш отвън с обувки, с дрехи, оставяш това, онова, каквото и да е, това създава прах. И този прах е в нашите жилища. Прас, благодарение на нашите руски физици, директно от Менделеев, идва една таблица, която не е химична, ами ви показва какъв е пайли или прах-прах на руски, който представлява нашия дом. Има отвън, отвътре, от кожи, от каквото иде. Ама прах винаги има. Това е домашния прах. И праха пада къде? Ей, тук пада. На земята. На земята пада. И когато вашия компютър е на земята, и особено когато има вентилатори, а в днешно време всички машини трябва да имат вентилатори, защото иначе вътре температурата ще стане като печица, те засмукват праха и се получава ефекта ето този неприятен ефект на компютър, който е на пода. Не е ясно карта ли гледаш, дъно ли гледаш, какво гледаш вътре. И да повърнеш няма да си личи. Толкова е зле положението. Затова, моля ви, дигнете си компютъра отгоре. Доказано е, че когато компютър е на земята, се замърсява до 3 пъти по-бързо. Независимо, че вие ясно минавате с портмокачка, че сте с парцал и така нататък, прахта просто гравитационните сили дърпат надолу. Тя пада долу. Когато компютъра ви е долу, се засмуква. Искам да благодаря на всички от Донко Някос клуба във Facebook групата ми, които ми изпратиха най-различни снимки. Някои от тях сега ще използвам, други ще коментираме малко по-късно. Най-важното нещо обаче, което е, нека да видим на нашия мебелджия Даниел Денев компютъра. Дани! Сиромах си ти, моето момче! Гледай къде ти е компа, ей! Ако си пред мене, да ваша мара ще ти избия, да бараще! Вдигни го там, тоя комп! Направи си една 50 см мащичка, Даниел долу, ей, моето момче! Какво да ви говоря? Видите, това е нашия човек, нашия мебелен майстор, който съвсем скоро тук ще прави ни лудници. Вижте обаче и Стефан Тончев. Поздрави на Стефчо. Стефане! Братко мой! Ко става долу, човек?
Черженца, мерженца, килимче, мислям. Дигни го този компютър голям, моля се, не се излагай, моля те. Вижте и Николай Бекирски. Ники, за 65-ти в телевизор успя да намериш 3 декара място, ама компа си го турил долу. Може ли хубава кутия, фрактал дизайн, сериозно? Ей, момчета, дигнете го нагоре. Ясно е, че големия проблем е мястото. Факт, насякъде имаме проблем с мястото. Но винаги мога да си измисля един вариант. Дори и до бирцето да се добави една масичка, помощна 30-40 см минимум, за да може да не е напрекия въздухопоток, където минава пръха. И да е до гейминг мястото, за да може да се вижда. В крайна сметка, това е 2022 година. И вижте как се решили Стефан Стойчев, как го е решил това нещо. Страхотно решение, леко помощно масичка. Вижте Йохан Хазард също. Много-много приятно си е добавил не на бюрото, а една масичка. И вижте и Джан Апти, който също много приятно си е направил сетъп. Ето ви решение. Няма нужда компютъра да е на вашето бюро. Просто си вземете една помощна масичка. Причина номер 2. Домашни любимци или деца. Вижте и снимката. Специално пратена ми от бърчета на No Thanks. Котка спи върху компютър. Нормално. Компютъра какво прави? Топлина. Какво обичат котките? Топлина. Шалегнат ли отгоре? Шалегнат. Пука ли им, че ще ви спре потока на въздух? Грам не ги! Разбирате ли за какво ви говоря? Разбирате ли ме? Нормално. Това са животни. Не можеш да им обясниш. Аз животно без косми не съм видял. Лято е... Не са било космо. Пролет е, зима е, каквото иде. Животно без косми няма. Няма такъв звяр. И всичко това, реално когато компютъра ви е долу, влиза по земята и това причинява какво? Прегряване, запушване на вентилаторите, това поток на въздуха и това нещо в един хубав ден ще ви каже, ами процесора мизера тротва, мизера спайква, еми това е причината. И ако е горе и не полагате грижи, пак ще се стигне до там. Но в крайна сметка, когато е долу, е много по-възможно да се стигне до ето тези неприятни неща. Другия случай. Малки дечица. Сладки дечица. Обичат да пипат. Какво ли не? Всяко едно дете, бебе, подрастващо и така нататък, като видя копче и пипа. Затова и контактите винаги да ги, нали. Види ли лампичка? Натиска. И когато има ефект, натиснеш копчето, тама си се разцъкал, натиснеш копчето, рестартира ти компа, погледнеш го и виждаш снимката. Тота гледа с тези очи. Дума не мога му кажеш, а искаш такъв да му засилиш, защото ти изправи играта. Ама ти си виновен. Ти си виновен. Кой те е карал да си държиш компа отдолу, а? Кой? То човека е на той му интересно, натиска копче там премигва. Така че си замислете, дигнете си компа отгоре. Да, бадас. Дигни си компа отгоре, моето момче. И причина номер 3. Компютърът води винаги до силни емоции. Дори аз докато ви говоря и такъв се енергизирам. В нашата двигателна система. Един вид емоция е МИДАТАН ДОДРИ! С ръцете. Това е един вид емоция. Нерви, стрес. Други вид емоция, като сме седнали на бюрото и вече ни се схванал дупата, защото цъкаме някакво време и започваме, прено убият го Кикова Валоран и той ритне отдолу. Той не е искал да рити компютъра, ама ще тум-тум, защото се е поклатил компютъра. Изкрещиш! Ядосал си се, както е пича от снимката. Ритнеш пак! Пак компютъра! На някои хора съм ги виждал, ако ме по-днес на компютъра, удри му един юмрук! Ама той не е виновен, че слаб моето момче! Не е виновен! Не е виновен! Скила няма да се дигни, ама кутията ще се изкриви! Затова... Между другото имахме и един такъв компютър при нас, аз съм го снимал и в Инстаграм. Затова компютъра горе! Горе! Тука! Да ти е кеф, да ни тъй яд, да му шибнеш два шамара. Минаваме нататък. Причина номер 4. 2022. Гордост. И това е, че това е нашата конфигурация. Ние сме си измислили, ние сме си я нацъкали, ние сме си я направили, събирали сме пари, лишавали сме се,
крили сме от жената, крили сме от децата и това е нашата машина. Нашата машина. Искам да видите снимки реални на Дон Конаков с клуба. Георги Топал, вижте за какво става дума. Красота. Вижте Иван Филипов прас. Ванката Филипов. Красота. Красота. Вижте Денислав Попов. Толкова различен на аранжовка, толкова готини снимки. Страхотни. Вижте Венци Русенов. Венци. Страхотно. Между другото, това не е на Венци Русенов, обаче снимката пак е много хубава. Вижте и Петър Костов. А, ето го Венци Русенов, това беше Петър Костов. Ето това е Венци Русенов. Вижте. И, а при това е Пепи. Вижте, страхотно. Защото това е гордост. Имам поне още едни такива 20-30 снимки да ви пратя от поста ми в Дон Коняк клуба. Пак да благодаря на всички машини от нашата Facebook група, които просто показват гордост. Кеф. Абе, яко си е, бе, човек. Абе, това си е твоето място. Независимо колко време ти цъкаш на ден. Може да е 30 минут на ден. Но ти искаш да си пуснеш компа, да ти светни както ти на тебе ти е кеф. Да си седнеш и да си кажеш, ей, човек, това са моите 30 минути, в които искам да седна и да поръцъкам. Или да си кажеш, ако си като Пепи Калтазар, поредният 24 часов стрим. Разбирате ли? Няма значение. Важното да ви е кеф. И за финал, причина номер 5. Ало, добър ден, 2020 е! Трябва да свети да мига всичко, RGB, DRGB, RGB, дискотеки, маскотеки, всичко, разбирате ли? Като е отдолу, кой ще го гледа? Кой съседа? Трябва да е отгоре. И защо? Защото вече има връзка между компютъра, монитора, периферията. Всичко вече свети еднакво. С няколко бутона ти можеш да го контролираш. И веднага ви давам пример. Николай Динев. Красота. Красота! Милен Петров. А? Както се вижда логото на Джонзо. Супер! Цеци Спасов. Поздрави на Цецо от Луковит. Човек, който кара рейсинг. Вижте. Всичко има връзка вече, дами и господа. Всичко трябва да е отгоре. На показност. На може да се контролира, да свети, да се вижда. Това е причина номер 5. Welcome to RGB World. Enjoy your stay. В заключение, ако още вашия компютър е долу, дигнете го горе! За да не правя повече такива видеа. Аз съм Дон Брутар. Надявам се, че сте се забавлявали. Огромна благодарност на всички машини, които се включиха и ми изпратиха снимки в Дон Коняков с клуба. Огромна благодарност и на всички вас, които всяка неделя от 12.00 знаете, че ще се говори за хардуер. Желая ви един страхотен уикенд. Чао!